И здравейте! Днес ще си поговорим за един канал, който според мен е доста интересен. Казва се Време за история. Той какво има в този канал? Качват се главно истории за видеоигри, истории за всякакви неща се качват в този канал. Между ще остана линк долу в описанието, ако искате да следвате момчето, се абонирате за него. Ще се радвам да се абонирате за него. Между другото, за първи път в българския YouTube срещам такъв тип контент, който според мен е доста хубаво, защото това момче е първият, който прави тези работи в България, поне според мен. Може да има някой друг, сега не знам, не съм сигурен. Доста усетно положението ми е позитивно за него, и за неговия канал, за неговия контент. Браво! Така според мен ще си кажете защо коментирам този канал на момчето. Искам първо да кажа, че нямам нищо против него и се радвам, че момчето е стигнал тук. Има доста абонати, 2000, почти 2700. Моля да се абонират за него, долу в описанието линк на неговия канал. Направя ми едно впечатление напоследък, че момчето, данното момче, Време за история, почва така леко-леко да прави някакви чуломи, което на мен не ми харесва. Аз имам мнение. Този канал съм го направил аз да си изкажа своето мнение. Така че може да го уважите. Аз лично ще уважи вашето мнение в коментарите. Мога да напишете някой коментар и да кажете своето мнение. И така, за какво съм го подхванал това момче? Според мен е нормално човек да казва в клиповете си, абонирате се за канала, пишете коментари, харесвате видеото и така нататък, което е нормално. Аз не мога да кажа нищо тук. Обаче да кажем, че правя този клип. Правя го на половината. Казвам, момчета, ако искате да кача другата част на клипа, моля, абонирайте за канала ми. Искам 2 милиона гледания. Ако нямам 2 милиона гледания, няма да кача този клип. Няма да го кача. И вие Естествено ще кажете, то само за гледания. И само това е. Малко да помисли за какво става на въпрос. Нямам нищо против него. Радвам се, че има такъв тип контент в България, така че нищо лошо към него. Но нека да видим за какво стана въпрос. Един от най-познатите митове на GTA San Andreas са НЛО-тата, което не е никак странно, понеже може да видим доста препратки към тях в играта. Но все тая... Както виждаме, този канал има такъв тип видеа. И да, това общо сето само видеата, някакви мистерийни игри, истории, между другото и айсберг мистерии, не знам как се вика, не съм запознат, което е хубаво, браво. Но нека да видим какво има на края на клипа. Сега хора, тази част беше само тест, за да видя как ще се получат тези тип видеа. Ако ви харесват и ако искате втора част с много повече контент, не само 5 минути, поне 30 минути ще е, дайте по един лайк, абонирайте се на канала и по този начин ще разбера, че тези видеа ви харесват. Това е от мен. Дано да се видим скоро. Видяхте момчето какво каза. Видяхте в видеото, момчето каза, ще направя втора част, която ще е 30 минути, но искам да видя дали ще има гледания и дали ще се хареса. Естествено, че ще се хареса, защото на мен лично ми харесват тези тип видеа, така и на хората. Има доста гледане на този тип, не доста, но нормално за такъв малък канал. И нека да преминаваме към второто видео. Видеото се казва Айсберга на Five Nights at Freddy's. Това тайгър, не знам. Това е видео за някакви мистерии на играта. Да. И нека да видим накрая на клипа. Хора, не знам дали да продължа да правя това видео, тъй като е много трудно и не ми се прави нещо такова само за 100 гледания. И да са 100 гледания, и да са 50 гледания, и да са 2 гледания, и да са едно гледане. Какво значение има, човек? Какво значение има? Не мога да разбера. Така че ще направим следното, ако това видео достигне 2000 гледания. Не знам, супер много се дразня, нямам нищо против тебе, пич. Моля те, не мисли, че имам нещо против теб и нещо това, което правиш в YouTube. Не, даже те подкрепям за това нещо, защото
Според мен ти си първият човек в България, който правиш такъв тип контент и аз се гордея с това, че има такива хора като теб. Но просто защо го правиш? Защо го правиш, не мога да разбера. Да, знам. YouTube е трудно нещо да се занимаваш. Доста трудно нещо. Аз преди този канал имах още 3 или 4 канала. 3 или 4 канала, които са по 5-6 абоната. И още си качвам на тях. Качвам и на този. Труда се за тези клипове. Обработвам всеки ден. И не обработвам само клипове. Имам и други задължения, като училище, работа, спортувам. На 2 спорта ходя, на 2 спорта. И на работа, и на училище, и на спортуване. И се намирам време за да правя моите хобита. Разбирам те. Всяко нещо, с което се хванеш е трудно, с което се захванеш е трудно. Но не очаквай, че когато се хване с това нещо и от първия път ще получиш каквото ти искаш от живота. Не става така. Не става така. Моля те, ако гледаш това видео, искам малко се осъзнаеш. Трудно е, да, трудно е. Разбирам те. И аз съм се демотивирал много пъти. И то много пъти. Обаче като се си кажеш за какво? За какво трябва да се демотивирам и да се отказвам и такива? Защо? Брат, какво значение има, че клипът ти получава 2 гледания, човек? Или 3, или 100, или 200 и така. Защо? Защо го правиш това? Знам. Нормално е човек да иска в клиповете си, абонирайте се, харесвайте, поделяйте, гърнете се, такова, така нататък. Това е нормално, човек. Това е нормално, разбирам те. Но да правиш такива чеки, ако събере 2 милиона гледания, 2000 гледания, ще пусна втора част, с което ще е 22 часа, 20 часа, например. Защо го правиш? Защо го правиш, човек? Аз сега, например, като видя такива клипове, и направо ми идва човек изобщо да се абонирам за тебе, и да ти харесвам клиповете и така нататък. Обаче аз ще го направя, защото подкрепям такива видеа и съм за тях. Защо го прави, пич? Разбирам те. Трудно е, много е трудно. Аз съм захващал с такива работи и не само с такива работи. И аз съм се демотивирал много. Обаче защо го правиш? Защо? Моля те, защо го правиш? Защо? Трудно е, знам, трудно е. Защо го правиш? Но да, вие ще кажете, изсипвам тук някакво момче, дето се опитва да направи нещо, че иска абонати и така нататък. Да иска, това си и негов канал по принцип, аз не мога да му казвам какво да прави. Но нали този канал съм го направил да си казвам моето мнение, каквото е. И аз това правя. Казвам си моето мнение за такива неща. И не само за такива, за много работа. Скоро ще кача целия айсберг. Това е единствената част от сделката и ако се съобразите, аз също ще изпълня моята част. Ще се видим скоро. Дай Боже! И аз се надявам да се видим скоро. Надявам се клипът ти да направи не 2500 милиона гледания и да качиш не втора част, ами още 5 части отгоре. Така че пожелавам ти го. Не сериозно ти го пожелавам. И хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало и ако има 500 000 гледания, ще кача втора част от това видео. Майтата се спокойно. Това, надявам се видеото да ви е харесало. Искам да си изкажете вашето мнение в коментарите. Ще се радвам доста да си кажете мнението. Искам да се извиня за момчето, ако нещо ми се обидило и така нататък. Искам да вметна, само че е трудно да се занимаваш с YouTube, да правиш клипове, да обработваш, да работи, трябва да се разправяш. Знам, трудно е. Аз в момента правя също нещо, човек, само че даже за по-малко дивиденти, никакви дивиденти даже това. Обаче мен не ми пука. Аз с един абонат, с 2 абоната и без абонати, пак мога да качвам, така че мен не ме интересува. И никога няма да ме интересува. Аз и за това съм направил този канал, да се изказвам своето мнение за дадени теми. Примерно за тази тема, която говорихме днес, за миналите ми клипове, които говорих за другите теми. Аз съм такъв човек, който искам да си изказвам своето мнение. Не е важно да мислите като мен, например, и вие за такова.
това ви казвам, да отидете в коментарите и да си напишете и вашето мнение какво е. Приемам всякакви коментари, така че да, свободен сте да си кажете и вие вашето мнение. И между другото ще оставя линк в описанието, който може да го цъкнете и ще доведе на момчето канал. Казва се историята на играта. Надявам се да го подкрепите и него, да отидете да се абонирате за него. Сигурен съм, че неговия контент ще ви хареса повече. Интересен е, така че надявам се след това видео да няма лоши чувства. Искам да се извиня, ако малко така съм станал по-глуп и така нататък. Извинявам се за което и ще се видим в другото видео. Чао и до скоро.